Здравейте хора, аз съм Тихон и в момента ще играя на Clash Royale с Ногинци. Започваме! Ще играем Drop Challenge. Пак е включен този звук, бе. Ще го изключа и сега. Няма ма чуват. Да, но ще махна. Колко ви играете? Не знам, 10 Както и да е. Сега да почваме. Аз ще пусна. Айде, какво бе, аз не честил. Абе, давай бъгна. Добре. Аз не мога да взема. Свършат. Много кефи обаче музиката. Теодоре, как можа, бе? Как можа, бе? Добре да я отмъстим. О, бе! Трябва първо да се събера. Какво ли съм приготвил? Скъпият ми Теодор. И ти си като Антон, бе. Какво да пускаш? Ето не знам. Така. Още един бой, бе. И браво! О, само да няма роса. А вижте аз какво имам. Толкова ще му хареса. Теодоре, Ноги. това е моят първи клип и се надявам да победя всичките битки срещу Ноги. Аз ще пусна. Which are the directors? The Wizard
Ладно. Да, за впечатление. Здравейте, за малко спрях клипа, но сега може спокойно да се продължим играта. Да започваме! Magic! Да, айде го мощта. Айде, победи човек. Не, само като излезе гоблин, като вече... Ей, сега набързо ще го победя и става да се сменим. Добре. Да, сменим. И сега... Сега мускетърки. Победи го. Да, ме имахме малко време. Аз може да ти мана и всички колебачи. Казах. Добре, сега е ред на доги. Казваш? Ред е на доги. Ноги. Да бъде да пусна аз. Ноги, нали? Да. Сега. Абе, айде, това. Малко да ги дразня. Бати ще победи. Айде, ще намали звука. Така. Да видим. Добре, щом ще пускаш това. Аз пускам това. Така. Така. Там. Сега ги какво става. Всичките в едно. Браво, бе, ноги. Браво, бе. Изненада ма. Плачи ли си, бе? Плачи ли си? Не мога да познаеш. Да започваме. Чудо. Това е много тъп ход. Да. Аха. Сети са. Исках джален скелет, обаче как пропусна. Те колко му застъпаха там. Да видим, сега пускам екзекютор. Гей, какво става? Пускам още. Да започваме. Направо го разбраш. Добре. Малко ще възна екзекютор. Да, тази пани под 800. Браво. Сега ще му взема колата си сигурно. Те гърни бомбата. Между другото бомбата на джален скелета... Дори не трябваше да гърми бомбата. Маха близо 800 бомбата. Айде, още една фурна. Спомняш си как ме надревеше с тези фурни? Да, не спирах да му пускам фурни. Да видим. Доги се ядоса. Доги.
Взех му колата. Абе, Доги, ти си много добър. Сега, Мега Миньон. О, не, вземи колата. Не, що? Сега, извинете, но ми пада батерията. Явно, че ще продължа с този клип другия път, когато може би имам батерия. Така че това беше добра игра, макар и за малко. Това беше от мен и до нови срещи.